Това е фитнеса, който са си направили в хижата. Но заснемаме го не толкова заради уредите, които са били хубави. Аз на фитнес не ходи, нямам представа какво е. Това ми прилича на някаква бягаща пътека. Това не е гладиатор. Това не е едно устройство, дето наподобява гребане с лодка. А това е лежанка. И сега, какво ви прави впечатление в този фитнес? Че няма нито една тежест. Ето, лоста стои, той е раздясал. Тук очевидно са били тежестите. Някой, не знам дали от разследващите, дали от прокуратурата, дали от охранителите, е иззел тези неща. Много интересно, дали дискове за вдигане на тежести имат отношение към разследването, дали това е убийство и самоубийство, дали има външен човек, дали има ритуал. Може би ритуала е по крадене на метални дискове, защото някой очевидно много е искал да се упражнява. Стаята е много черна, но всъщност стените са много добре запазени, ако не броим боята. И тавана се е обелил на места, опушене, но по самата стая няма никакви поражения. Аз ще погледна дали има поражения по уредите. Значи каквото е можело да се носи е изнесено. Което е прекалено тежко, си е останало тук. Бягащата пътека. И ето, отново да снимаме лежанката с свалените от нея дискове. Това е доджото. Тук са тренирали източни бойни изкуства. Това е боксово круча, която е била закачена на тавана на някои от тези карабинери. Обгоряло е много, но все още по земята има някаква еластичност в татамите. Ето това са тук скатани техните кимона. Ето тук са някакви други неща, свързани с бойни изкуства, разни предпазители за крака, ръкавици. И това, което на мене като пещерняк ми направи впечатление, ето тази система от хватки, която започва от стената, можеш да се качиш от тук и да тренираш болдър по тавана. В тази стая са идвали понякога приятели на Сашо и на Ники, тренирали са заедно. Въобще това е била една от любимите им стаи. Това е шивашкото ателие. Както виждате, част от прозореца се е пръснал от огъня, но голяма част от него е останала. В тази стая е имало тапети, те дори не са напълно обгорени, а пък конците са запазили своя цвят. Има някои неща, които съвсем са запазили цвета си. Сега това жълто нещо, което се вижда, дълбоко не вярвам, че е било така по време на пожара. Още повече тук виждаме едни стъкленици, които са супер обгорели, а пък това жълто нещо няма никакви следи от него. Разследващите казаха, т.е. полицаите, които охраняваха хижата, казаха, че са оставили всичко както си е било, но аз дълбоко не се съмнявам, че тази дреха е запазила цвета си така по време на целия пожар, при положение, че ето тази бутилка, виждате колко е обгорена и е напълно черна. Както и тия кутии тук, тези стъкленици и, например, този ключ. Отиваме в следващата стая. А това са работилниците. Ето това е тезгяха с всякакви инструменти. Тая стая почти не е засегната от пожара, само дим е влизал и това е в резултат от влагата. Но всъщност виждате, че прозорците даже може да се вижда през тях. Вижте
колко подредено е сравнително. Ето тук разни длета. Това са някакви наушници, слушатели. Явно са работа с металорежещи машини, разни бои за боядисване. Някакви флакончета, които въобще не знам за какво служат, болчета. И съседна до нея стая са разни, не знам какво е точно това, някакви машини. Дори не знам дали е за дървообработване или за метално обработване. Ей така в тъмното па съвсем нямам шанс да видя. Тази стая също е много слабо засегната от пожара. Това е някаква друга машина. Пък смукачката е останала напълно невредима. Ето техните работилници. Това е една от по-добре запазените стаи, гранчарницата. Ето това е пещ за гранчарски, за печене на грънци. Това, често казано, устройство, не знам какво е. Изглежда доста внушително и не е увредено от пожара. Това ми прилича на хидравлична преса, макар че не съм убеден, че е такова. Това е гранчарско колело. Тук са останали част от грънците, които те сами са изработвали. Но, доколкото разбирам от близките, много от изделията някакси са изчезнали и очевидно не са струшени. Тази стая е съвсем леко опушена. Почти няма поражение. Това, например, не е от пожара, това по-скоро е от влагата. И на места още има влага. Единствено ето тук при вратата, която също оцеляла, вратата оцеляла, но над нея има пушек и след това ето тук малко е паднал тавана.